сте, разбира се. Иначе, сега ще сменим за малко темата. До някъде. Ръст на фалшивите продукти имаме на билкова основа по време на пандемията. Мазила, отвари с голяма претенция, но с неясно съдържание и произход заливат пазара през последните месеци. Продуктите с изключително съмнително качество обещават бърз лечебен ефект и често се произвеждат в домашни условия, предупреждават от бранша. Може ли обаче да се окажат опасни за здравето ни? Всичко това провери Георги Георгиев в рубриката На твоя страна. Здравей, Жоро! Добро утро! В тази билкова аптека можем да открием различни продукти с доказан състав и лечебни ефекти. Всеки от тях е преминал през редица лабораторни тестове, за да достигне до потребителите. В същото време мехлеми, кремове и гелове, произведени при неясни условия и със съмнителни качества, заливат пазара, предупреждават от бранша. Фалшивите продукти се предлагат предимно в сайтове фантоми и в групи за търговия в социалните мрежи. Какви са рисковете за потребителите? Обаче, вижте. Търсене на бързо лечение с природни продукти. В интернет попадаме на безброй предложения за справяне с дерматит, проблеми с косата или ставите. Според офертите с силата на билките за броени дни, можем да кажем с богом на травмите, косопада или гъбичките по кожата. Само след няколко клика с мишката. Чудодейните свойства обещават търговци на мехлеми, отвари, кремове и гелове в групите за търговия в социалните мрежи. На такава оферта преди дни попада и Веселина Ралчева. Попаднах на един такъв чудоден мехлем, който лекува ставите, с снимка на български студент, който е изобретил великото откритие. Като производител точно на продукти от билки и етерични масла, обаче Веселина е скептична към офертата и започва собствена проверка. От тази снимка я проверих чрез търсачките в Google и се оказа, че този студент е и чешки, и испански, и хърватски, какви ли още не е националности, с различни имена, и навсякъде беше открил този чудоден мехлем. Много от тези рекламирани като чудодени, управящи от стави до гъбички мехлеми, не са узаконени по никакъв начин. Ръст на офертите с фалшиви лечебни продукти от различни видове билки отчитат и контролните органи. Неправилно се рекламират като някакви чудодейни средства за справяне с болести от най-различно естество. Особено сега в условията на пандемията има повече случаи, в които потребителите биват заблуждавани от подобни оферти. Потребителите се привличат с обещания за бързи резултати, ниски цени и атрактивни снимки на всякакъв вид билкови мазила и отвари. Обикновено те се предлагат от физически лица в социалните мрежи, понякога с илюстративен материал, който изобщо не е относим към тези средства. Подобни предупреждения от потребители и официални търговци буквално заливат форумите в интернет. Поредната измамничка използва снимки на нашите продукти и по този начин заблуждава. Точно такива търговци сме скептични към продукти, които се предлагат онлайн, и то с пълно право. Едно виждаш на снимката, друго получаваш. В условията на пандемия потребителя се обръща към натуралното. Действително в момента се очертава едно поле за изява на голям брой нерегламентирани продукти с претенции да лекуват, да предпазват. В билковите аптеки също отчитат ръст в търсенето на такива продукти през последните месеци и не изключват именно това да дава зелена светлина и на домашните лечители. Най-често се търсят продукти за артритни и ставни заболявания, за екземи, за атопични дерматити, за белези. Кремовете и мехлемите, зад които не стои ясен търговец, често са произведени в домашни условия. А точно какво влиза в рецептите им, никой не може да каже, разкриват специалистите в бранша. Когато обаче не са спазени правилата за производство, идват рисковете. Особено ако е в бурканче, достатъчно е въздуха от прозореца, примерно, да мине и на изследване може да се забележат вече някакви бактерии. Това не е продукт, който ще издържи на тестване. Ние не можем да гарантираме, че онзи, който произвежда в домашни условия подобни чудодейни в кавички продукти, знае достатъчно добре какво влага, в какво съотношение го влага. Кои билки, в какви количества и в каква комбинация помежду си водят до лечебния ефект, е въпроси на сложни рецептури, които само специалистите познават. Има фармакопея, в която са описани основни рецептури и начини на изготвяне на доста от продуктите, които може да срещнете. Ако не е проверено това нещо във времето, не се знае какви взаимодействия между компонентите могат да се случат.
продуктите с лечебен ефект, наричани биоциди, достигат до пазара само след специално разрешение от Здравното министерство. Разрешителните се издават след преминаване на редица клинични изпитвания, които показват нивото на безопасност на мехлема или гела, например. Всеки продукт, който е на пазара, има техническо портфолио. В него са описани процеса, продуктите. Тоест, проведени са всички изпитвания, отговаря на правилата на добрата фармацевтична практика, което гарантира, че са спазени всички условия и изисквания от самото производство през съхранение и продажбата. Всички продукти на пазара без такова разрешително нямат право да се рекламират като лечебни или да се промотира ефекта им върху здравето ни, предупреждават от бранша. Разликата с козметичния продукт е, че те имат право да носят първична претенция, да лекуват, премахват, отстраняват заболявания или несъвършенства на кожата, на косата, на тялото. Номерът на разрешителното за пускане на пазара задължително трябва да е изписано върху етикета на продукта. Така всички потребители могат да са сигурни, че мехлемът е преминал тестовете и лечебният ефект е реален. Освен него, върху опаковките трябва да има и пълна информация за съставките и за производителя. Хората наистина предпазливо да подхождат към подобен тип домашно приготвени мехлеми, балсами, бабини, билки и така нататък, защото не е шега работа и може да възникнат сериозни рискове за здравето. Разглеждаме произволен продукт, закупен от аптека и такъв от социалните мрежи. Първо, мехлем за кожа от официален производител. Имате производителя, имате партида, имате дата на производство, до кога може да се използва. За разлика от него, етикетът на това мазило, което се предлага в интернет, е изработен саморъчно, а информация за търговеца няма. Какви са рисковете? Питаме експертите. От една страна може да няма никакъв лечебен ефект, а от друга страна може да нанесе някакви поражения, ако има някоя по-агресивна съставка. Риска от нежелан ефект, така наречена тежка реакция, при всеки един организъм са напълно възможни. Билковите продукти с реален ефект върху кожата или ставите, например, можем да намерим само в аптеките или в магазините на утвърдени производители и търговци, предупреждават от бранша. Ако даде някакви странични ефекти, винаги може клиента да се обърне към фармацевта и по обратна връзка по веригата да се стигне до производителя, да се спре този продукт, да се изтегли от мрежата. Очакванията обаче са измамите с фалшиви мехлеми или кремове да стават все повече, тъй като търсенето по време на пандемия се измества основно в интернет, а продуктите на билкова основа стават все по-привлекателни за потребителите. Регулациите по-трудно застигат този пазар. Доста по-малко са проверките. След такава покупка и правата ни като потребители са ограничени, тъй като търговецът трудно може да бъде открит. Въпреки че става дума за нелоялна практика. Когато физическите лица предлагат подобни неща във Facebook или в другите социални мрежи, за контролните органи е по-трудно да се намесят и съответно да наложат санкции. В интернет можем да попаднем и на биокозметика Менте, предупреждават от бранша. За да сме сигурни, че не сме подлъгани, трябва да следим съответния знак за био, както и номера на сертифициращия орган върху опаковката. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна.